Здравейте хора, Влади и Краси отново на поредното футболно игрище, където още не сме изгонени. Днес пак ще правим предизвикателства с Краската на негова земя. И така, в още един ще видите, ще има дуспи, ще има удари, каквото се сетите. Надявам се да има и добри удари. И така. Аз съм като... Какво правим? Започваме с ударите. Той ми подава топката. Едно спиране и удар към вратата, имаме по 5 опита. Следващото предизвикателство ще бъде гради горни. Следващото предизвикателство, това подар, ще бъде, това ще го закачим в ъгъла на вратата и ще пробваме да го целим. Резултат за сега е 1-1. Той взе първите удари, а взе градите чрез дуспа. Продължаваме с третото. Да, проверявам от време на време телефона, че нямаме скъпа техника и нещата не са много добре. Сменихме ъгъла с телефоните, нещо прегреха и се изключиха и не се вижда някакви работи. Така, имам още 4 удара. Моите арени идваме, една вода не ще я почерпим. Да. Много пари виж къде живеят. Си виждат сега бездонните попове. Там е на 6 лета. Представям си, ако не е 47 градуса, колко ще да е приятно. Тъй като сме 1-1, тениската е средата. Решаващо. По 5 ли? По 5. Айде! 2-0 за Краси. Допусная, луд!
Хайде нашите! Хайде! Следващото предизвикателство. Той мята топката, ние другия седи с гръб. И биеме, с едно. Мале, ще го убием. Сега ще направим малко центрирания от десния корър и с едно удар към вратата. Нямам още вратар, но някога ще имаме. Това беше от нас с футболните предизвикателства. Резултата не знаем като ме. И сега за завършване? Сграда. Това ще го отрежем. Слава рада.